Здравейте! Днес ще направим едно видео на тема какво мисли той в този момент за нас. Казвам той, защото комуникирам повече с дамите, отколкото с господата. И имам доста често запитвания какви са неговите намерения към мен, какво мисли, сериозен ли е в отношенията си към мен. И затова реших да направим един общ разклад на тема какво мисли той за мен в момента. Видеото е насочено основно към дамите, но ако и господата гледат, може да обърнете, за вас. Пак казвам, на общо четене с обикновените карти е малко трудно, но ще опитаме да видим какво ще покажат картите. Можем да започваме. Последвайте ме, ако са ви интересни видеята ми. Да видим какво мисли той за мен сега. Да видим. О, мили дами, на първо четене излиза, че в момента е малко разочарован, ядосан, може би. Тук говорим за за хора, които са на разстояние един от друг. Мъчно му е на този човек, но характера му е такъв, че няма да ви потърси, колкото и да го изгаря, колкото и да му е тъжно, колкото и бих казала, че егото му е доста по-голямо от чувствата. Тук отново виждам, че има чувства. Виждам, че има жена, която е на разстояние, т.е. че на разстояние сте един от друг. Може би в момента нямате и комуникация, което е, но определено мисли за вас, но е ядосан, че може би нещата не са се случили така, както е очаквал, както е искал. Тук виждаме ни доста сериозни намерения от страна на човека, но може би подходът му или не знам, не е правилен. Не знае как да постъпи. Този човек не знае как да постъпи, но определено иска тези отношения. Иска тези отношения да приключат, да се откаже от вас, да ви забрави, да не мисли за вас, но няма да успее. Залъгва се този човек, през деня се залъгва с работа, но не. Залъгва се, заблуждава се, през деня не мисли толкова за вас, но вечер, когато се прибере в къщи, спомените го. Но определено тук виждам, че е имало някаква пречка между вас. Виждам и имало е сериозни намерения, но нещо доста сериозно е попречило. Попречило е да бъдете заедно. Ако трябва да задам период, доста трудно. Вероятно, може би ще се видите. Иска да говори с вас, иска да ви каже, че е разочарован, че не са се случили нещата, че не са се получили нещата, че му е тежко, но това го мисли. Само го мисли. Не съм сигурна дали иска да ви го каже, но по-скоро мисля, че няма да ви го сподели.
Доста му е тежко, доста му е. Опитва се, виждам тук наистина работа. Опитва се да си изпълни съзнанието с служебни ангажименти, но не му се получава. Не му се получава. Доста е разочарован този човек, но не толкова от вас, колкото от себе си, че сам не е могъл. Дали пак казвам, подходът му е бил грешен или може би не, не е направил, т.е. имал е доста планове, но действия не е имало. Оплашил се, че става прекалено сериозно, че става... Мога да кажа, че тежко му е, много му е тежко. Иска да ви забрави, но няма да може. Няма да може, защото ще ви види. Ще имате среща. Като казвам среща, може просто да се видите, да се подминете, но определено ще има среща. В този момент той може би ще мисли, че ви е забравил, че... А всъщност се ядосва. Ядосва се на себе си, защото вие сте били точно това, което той е искал. Като жена, като партньор. Но поради една или друга причина, по-скоро заради неговата глупост, осъзнава, че може би е сбъркал, че не е предприел действията, които е планувал и може би е постъпил по-детски или глупаво. От гордост, може би, от инат. Виждам, че този човек е голям инат. И съжалява. Много съжалява, но... Това виждам в тези карти. Ако ви е било интересно, моля, последвайте ме, за да мога да правя други видеа. Хубава вечер!